Няма пряка заплаха от терор за нашата страна, уверяват българските власти. Въпреки това, полицията в София предприе масови проверки в района на Централната джамия и в хостелите на булевард Мария Луиза. Повече за акцията сега от Десислава Георгиева. Деси. Добър вечер. Акцията започна точно в 3 след обед тук пред джамията Баня Баши в центъра на София. Десетки полицаи, пеша и с патрулни автомобили се събраха и след това потеглиха към различни части на София. По време на операцията бяха арестувани 5 души, но тя продължава и в момента. Всичко за нея и за мерките за сигурност след терора в Ница разказваме ви сега с оператора Георги Найденов. Въпреки последните терористични атаки в Европа, реална заплаха за нашата страна няма, категорични са всеки път от МВР. Риск от терористичен акт има във всяка една страна в Европейския съюз. В този ред на мисли ние не сме изключение. Конкретна заплаха обаче от такъв терористичен акт няма. Въпреки липсата на заплаха, полицията не спира с превантивните мерки. Днес центърът на София беше наситен с полицейско присъствие. Проверки за самоличност правили. Проверявани бяха всички на излизане и влизане от джамията Баня Баши. И аз не знам за какво ни проверяват. Този мъж е български гражданин, а на път за джамията компания му правеха двама чужденци, които той твърди, че не познава. Познавате ли този човек? Yes. Yes, you know him. Ако не? Yes. Те казват, че ви познават. Те казват, че ви познават. Може и да ме познават. Документите на чужденците са изрядни и те продължават по пътя си, за разлика от тримата мигранти, които са задържани. След Баня Баши акцията продължава в хостелите по булевард Мария Луиза, в които често властите откриват нелегални мигранти. Сега задържат двама. Без документи ли са? Where do you came from? Питаме собствениците защо приютяват нелегални мигранти. Правим и втори опит. Що да не снимаме, има ли или няма нелегални мигранти? Обръщаме се за помощ към полицаите. Виждаме, че има задържани тук без документи. В момента не се извършва тези проверки един път, няколко пъти са влизано. Изкараха 3-4 души без документи. Те не са без документи, а просто изтече срока на валидността. Само за миналата година властите успели да разкрият общо 29 радикални ислямисти у нас. Акцията продължава и към този момент задържани са още 5 души, така бройката става 10 незаконни мигранти без документи, само в рамките на няколко часа тук в центъра на София. Десислава Георгиева за мерките за сигурност у нас.